Стой. Ох! Здравейте, твичери! Днес сме на едно напълно непознато място и ще се опитаме да ловиме щуки и костури хора. Времето адски гадно, но въпреки това се надяваме да кълве през целия ден. Малко хора се завират по такива места, затова съм с Марто. Какво става, Марто? А вие шибнете по един мощен лайк още от самото начало, твичери, защото ще ни е доста нужен в това време. Духа и вали перфектното време. Към битака може да се разхвърля солидно тук. Вчера вечерта приех предизвикателство, че днес ще хвана щука над 3 кг. Някой беше написал, този канал Twitch Fishing няма щука над 3 кг. След дълги дебати и безмислени коментари, комплексарчето каза, че ще си татуира логото, ако съм хванал щука до края на седмицата. Днес се изстрелях за 2-3 часа до един гьол, да видим дали ще успеем да хванем нещо тук в дивото. Пожелайте ми успех и да видим дали ще има още един татуиран твичър с лого. И дали няма да се отметне като някоя... Ей, жена! Марто фана штука, ударя на агресора. Уха, хуба штука. Стой. Е, ти си затрупал кепа, бе. Стой да не се откачи. Чакай, аз съм с гащеризон. Сей. Не, аз съм седнал. И на коса ма. На ръба беше, брат. На ръбчето. Аз ти казах. Кучето мръсна. Глей колко на ръба беше. Много на ръба. Първата штука за дания хора. На канибалеца, вижте. На коса ма. Виж колко е била, брат. Да. Едно тръсване. Едно тръсване и чао. Преди това другата, глей как се каса тук. Да, как се каса канибал ли? Да, няма на тия големите примамки, дед ги мятам, аз нищо не ще. Няма големи штуци тук. Е, това е супер. Заваля доста сериозно. Отиваме да търсиме някое друго място да провериме. Защото тук, след тази штука, явно тя изгонила костурите. Взели сме огромни примамки, взели сме въдица 40-130. Общо взето пробваме всичко. Докато единия проверява дали има костур, другия пробва дали има штуки. Ако няма штуки гиганти, проверяваме за средно ниво штуки. Като тая, дето излезе. Истина, хора, аз закачих някакъв огромен дънер. Марто метна първо мятане. Буквално първо мятане с тора, нали, с тройка плетеняк и щупи клона, на който е забоден моя фиш. Е, това ако не е късмет и професионализъм от първия път да го оцели и да го изкърти. Ева Ларка. Добър си, брат. Тък му казах на Марто, знаеш как изглежда костур кило и половина и той точно удари един. Супер! Супер костурец. Доста добър спортен размер костури. 25-тичка е то. Ато за кова костур. Оу, хубав. Браво, бе, Нига. Малко по-добър от предишния, може би и същи. Същия на фиш. Ох, котия. Така се е фанал, че... Ау, кафе белюшко. Оха. Пак 25-тица, я дай костурския метър да го мерна. От костури по 100-200 грама до штуки до 3-4 литра. Точно колко го мерихме, брат? 25. Да, защото пак е штука. Не, аз моята пуснах, твоята пусни. Пак е штука, братле. Такава ми е... Е, откачи се, такава ми е проводката. Тък му се изкефих и аз ще фанах костур като Марто и ми накъдри поводчето. Пак штука, но беше доста по-малка този път. Леко ще се пребиеш. Хубаво штуче беше, направи ми кефа и изгара агресорчето. Пак на девятка фиш, общо взето това е играта. Девятка фиш, на него ми върви в момент. Така че с него продължавам до откатата. Не знам защо не провокирам костурите, а само штуките. Винаги си ми е била така трепетликова проводката. Просто по-резки твичове, явно това водява штуците. Аре, продължаваме да ги копърдисваме. Штурите. Ау, ай! Под ног. И продължава. Тие първо ме наръга тук под ногата, после от другата страна. Брат, ти отиваш или в аквариума за ядене. Как ме надъни, братле. Та вижте каква е окраската на костура. Като го извадихме, беше буквално бял. Сега вече почна да придобива някаква окраска. Това е заради мътността на водата, става такива. Дърт, пърчи. Еми, костурите се разкалваха, хора. А ти една риба не може да си извадиш. Не ми върви с тия камера. Сам ли бе? Да. Виж му перките тук, как има дупки в перките. Стреляне.
с бранике. Само го каза дрън, нищо не съм направил и директно го изяде. Верно ли е, Марто го преяде, изяде ни единствената карабинка. Преяде ме брутално, само каза дрън и край. Когато те преядеш тука, майна. Ми удари. Верно ли е, а тя е тука? Е тука бе, е тука бе, е тука бе. И твой му скъсал пашката ли бе, брат? Направо го разгриза, брат. Стига бе. Ма голема ли беше? Не е такава цвета. Мал шанс. Не бе, не чух, чух само как изръмжа като тигър и фърлих и въдица и всичко и си проби гъщеризона в една пръчка в коляното. Добре, хубаво, да видим костурите, там ми се насели. Виж ти, това е като тръгна като закачка, бе, брато. Я вземи това, я вземи кепа. Вземи кепа, че се откачи рибата. Вика, то не има костури, тук... Вземи кепа, че не тръска като костур, бе. От костура, ама просто от монстъри. С деветка съм такова. Мога да някой штуки не, да побесне. Не, костура, ама огромен. Такъв човек не си убил. Огромен ли е? Да. Айде, топни тоя кепче, его, по тебе. Добре, да хубаво да звихам. Докарай ми ръка. Голема риба е това? Голема е, брат. Това е монстър. Монстър, бутус, костура. Штука, огромна штука. Казах ти, че не би... Аре, че ще скъса, бе, брат. Аре, фърли тая въдица, бе, дебил. Спокойно бих е. Фърли тая въдица, че това е огромна штука и ако се... ще се усети и ще скъса. Добре, измори и ще. Ма не мога да измора, това е голямо. Даже не се е усетило, че се е закачил от топни кепа, брат. Или да ти дам на тебе да... Да ми скъса, не, бе. Изкъса на тебе, като си имам тебе. Топни тоя кеп долу. Трябва да ти е потопен кеп. Слезни още малко. Слезни на ръбчето. Слезни на ръбчето и да изфинтиме. Тя даже не се е усетила, че е закачена. Долу ниско, долу ниско. Майко, тая е добра, брат. Тая е огромна. Мини там. Мини там, шоколата. Тя ще се усети, брата, съм с 0.16 влакно. Тя топни тук, топни тук да я тръгна. Тя даже не е дала ряз, разбираш, още не се е усетила, че съм е фанал. Топни ти. Не мога да изправя аванса, защото ще прережа вратле, тя го е глътнала в гъза. По-напред бухни кепа, за да може да влезе във вратле. Атка, атка. Пате, огромна е, тая е поне 2-3 кила. Повече от 2, нали? Не смея нито да натегна аванса, пишете долу в коментарите какво бихте направили вие. Ако, се раз... Ако затегна аванса и се разтръска и я напъна, ще скъса вратле. Виж ли? Голема е, братан. Чакай, аз ще мина е така, за да мога... Е, сега трябва да ти е... Леко ще я понапъна. Да, ама... Вълната е до тебе! Добре, сега ще мина от тука. Лекинко. Лекинко, лекинко. Не! Давай, добре. Ватко става. А? Ама не е мърт, слинте. Той къде е, еми, вариантите са два, брат. Или да я мура, или, просто, да, или просто да я напъна. Няма да напъна да измуря, нека ще е такова. Нека ще е такова. Оха! Оха! Това видяхте ли го, хора? Огромен пайк! Давай, давай, давай! Е сега, е сега, е сега. Обаче целото е вътре в устата, трябва да ти кажа. Брат, много искам да я фанем тая. Давай, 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 давай. Не, не, трес, топнат. Трес и топнат. Давай сега, давай, е сега. Е, са, спокойно бе, братле. Давай, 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 давай. Плиз, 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 Марто! Това иде ли? Направи 3 метра скок, брат! Ти видели какъв карабинката е на върха, няма да скъса. Няма ли да скъса? Ако не си отвори устата и не го прегрижа. Е, да, ако не си отвори устата, тя не следи с карабинката. Не, тя беше вътре, брат, тази. Е, какво вътре? Тя скочи от мене до тебе, мина 3 метра, брат. Топни го вътре, защото ще оплаши. Топни го, влез максимално навътре. Аз никакъв зор не й давам, братле. Абсолютно никакъв. Е сега, изчакай, изчакай, хубаво, хубаво, изчакай. Давай! Пак същия път, пак те финтира, бе. Квания като пеперуда. Давай, давай, давай. Трябва, трябва отгоре да се лъж кепа. Да, няма как да видя, защото е едно от тези кепа. Да, готово, готово. Ай. Изи, изи, усетите. Видете. Давай, давай, давай. Леко, леко, леко. Ще пак скочи.
Батко, гледай как пали аваншчето, братле. Ма, е, да бе, да, давам тия. Как да ти я дам, тя изчекат се. Тя е, сега се усети и тръгна да бяга, брат. Айде, скъса. Не бе, ебан си. Тук, нали ще я псувам дуд. Много човек почти не я върта, разбираш, където отида тя, там отивам и аз. Ти луд си с 0.16, въртле. Той е монстър. Аре бе, ще скочиш. Аз за сега съм се врясал до кръст. Чакай, лето, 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 лето. Чакай, аз ще ти я прекарам. Ти не мърди. Не мърди, защото я плашим. Няма да й давам да скача. Ще си остава. Хубава риба. Хубава риба е, хора. Оня флеер си уволнил камера, момчета, и за обработката. Чакай, че не мога, не виждам какво се случва. Ти не мърди. Аз ще я прикарам. А, да, ще. Видя ли къде е примамката, брат? Ама е излапала целата. Имам преди, че аз ти я засекох съвсем леко, като за бебе костурче. Коп, а? Аз ти казах, че не тръска като костур. Аз мисля, че е голям костур. Не бе, тя изобщо, тя ходеше е така, как ходи са. Тя даже, аз не съм и дал рязи, тя не е напънал. Я то, иди там, иди там. Изпревария е там на плитките да изкараме, въпреки че тя тук мога да ни направи беляв ти е... Там, там на чистото си беше до... Е, сега ако не я фанеме, брат, край, топ. Топ ми се ще я напъна леко. Ще рискувам, защото иначе... Рискувам. Стой, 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 стой. Как си? А? Ма тя изобщо не се е уморила, ти разбираш, че ние нищо не й правим в момента. Аз просто си, си я разхождам без да й давам никакъв... Давай, топни го, е тук, е тук ще изненадам. Е тук, готов ли си? Топни го долу, топни го ниско долу. Бутам ти я лекинко, лекинко. Сложи го странично, че да скочи в него, бе. А така, захлупия. Захлупия. Обаче, бе, нали как скочи? Пак се опита да скочи, да ни пребе за трети път. Какво за трети? Седми път, бах. Бах ти рибата. Видели? Аз дигнах тя път, тя скочи до тук. Тя скочи до тук, тя иначе не беше да такова. Ай, къв хитрец, ама не, тя нормално, тя тая. Леле, бате, виж, гледай. Ау, тя била фаната перфектно. Като она другата. Да. Тя ударила на ръбче, ама виж, че се откачи. Много малко и трябваше, брат. Много малко и трябваше да се откачи на тази риба. Имаш ли кантар? Имам, ама нека една батерия ще знам, сега ще видя дали ще намеря. Много е буца, брат. Ева, е такова потене скепа не е било до сега за нищо. Аз съм с голем фиш, ама виж вълканцето. Ева, е машина. 70 е едно, ай. 70, толкова 70. 70 съм. Не е истина, хора, штуката удари на ултрата 2.10, брутална въдичка, как я държа през цялото време, не е истина просто и не се откъсна, наистина е парти кефа беше. След това прачле, което за лайт просто се полакомих, сложих много голям фиш за костури. Скиви как се драва фиш. Реших да сложа чисто ново фиш, че просто ми хареса като цвят и да хвана голям костур, виждате с... Лайт серия въдици. С лайт серия въдица ултрата се държа брутално. За съжаление пича, който каза, ще, че ще се тотира, ако хвана голяма штука до края на седмицата, си е изтрил поста, явно са го пуснали двете бири. Лая, лая цяла вечер. Днес сутринта отидох за риба специално в негова чест. Хванах штука и той си е изтрил поста. Нашия начин няма да го вода при Цецо. Иначе Цецо така щеше да те набоцка, брат, че лошо ще ти стане, ако не беше такъв пич. Ей, жена! Ае, бегай, пожелайте ни успех да успеем да хванем още някоя штука. След малко ще ви покажа един интересен продукт, който направих специално за рибарите пушачи. Цел опазване на природата и околната среда. Тествах я и с костури, сега тествахме и с гигантска штука, наистина е брутална. Тая им серия, просто новите им серии, които са 2021, са нещо уникално. Виждате дизайна, прави се с тая штука, бяха брутални скоци, няма да лъжа, че през цялото... Време сърцето ми беше долу в гащите, защото бях с 0.16, въпреки това имах контрол над рибата някакъв и успявах така, така с аванса, ако ви случи, ви удали голяма риба,
размотавате аванса и толкова видите, че е щука, защото всяко тръскане може да пререже така иначе тънката линия, която е тънка дори и за костури. Отмотавате аванса, така че да не реже и така че да може да си прави бруталните скоци. Беше наистина уникално преживяване. Ако не беше забила камерата на Марто, щяхте да имат още една гледна точка. Надявам се да ви е направило такова удоволствие на вас, каквото ви направи на нас. Продължаваме риболо. Първо в едната, после в другата и най-накрая в третата дупка ме отсече. Ето го най-новия продукт на Twitch Fishing, специално за пушачи. Има лого отпред, лого отзад и с копче. Гасите фаса директно тук, давай му правим теста, гаси тук. Не бе, не го слагай бе, угаси го бе, брат. Я давай, натискай. Да, гаси да видим дали ще изгори, сеш. Не, действа перфектно. Гасите си фащето, пускате, не ви смърдат дрешките и вместо да хвърлите във водата и да чуете този звук, пст, който толкова ви кефи, слагате тук, прибирате в джоба, нито ви миришат дрехите, нито замърсявате природата. Може да го намерите на сайт. За по-големите поръчки ще подарявам такива, дори и да не сте пушачи, ще подарявате на приятели. Ети, Марто, честит подарък. Благодаря. Със здраве да изпушиш стокоти. Сега ще видим колко фаса ще побере. Да видим колко фаса ще изпуши Марто. На малкото фиш ще удари. Кое, че не е лого, бе. Не ставаш за оператор, майка. Какво е оператор, бе? Аз съм дирбо дал, как не псухо месо под телото. Избушихме костурите и щуките с Марто. Ако искате да видите цялото видео, отивайте веднага в YouTube и там разгледайте други видеа за костури и щуки. Скоро ще видите и този. Ай! Почна да вали напоителен дъжд, върнахме щуката, сега ще върнем и тия двама бандити. Тествахме новите въдици, агресора се представи доста добре, Марто хвана приличен щука с него. След това закачих щука, много добре се представя въдицата. Това ще си е топ щукарка, то даже при закачката първия път си помисли, че му причука, защото въдицата е доста звънка и доста чувствителна. Аз пък останах изненадан от утра да го лови както такива костури, така и такива огромни щуки, като тази, която я хванахме. Наистина невероятно приключение беше тука. Предизвикателството е изпълнено, чакайте само, че от водата ми свали качулката нагоре. И никога не се отказвайте от мечтици, дори в това лошо време. Това видео ви е харесало, щупете тоя subscribe бутон. Благодаря ви, че ме подкрепяте и пазарувате от twitchfishing.com. Това означава много за мен и за развитието както на канала, така и на магазина. Скоро ви очакват изненади. Ай! Мамките, които бяха успешни в този риболов, бяха силикони. Пробвах блесни, пробвах воблери, плитко газещи, по-дълбоко газещи и твичвахме, но без резултат. Не знам защо не искаха на клатушките или на въртележките да удрят тези штуки, а явно, че ги имаше, защото имахме прегризвания, откачени риби. Общо взето штуките бяха повече от костурите в това време, но за съжаление не удряха на това, на което ни се искаше, на клатушки, на блесни, така че да направим як интензивен риболов. Еми, бяха мудни и искаха дребни примамки, което е най-странно. 12-15 см нямахме дори бутане, удряха на 7 см и на 9 см. Общо взето на тип дребни оклей. Това беше. Покажи на хората как се върне. Е, така се чистите. Когато нямате чешма на село, така се чистите плътта преди да влезете в къща. И гледате, не ви били си мили, защото после като го кажете не скачай в лохвите, няма да ви послушам.